Гледате сутрешния блок на телевизия Европа, слушате и на 105.6 новините сега. Продължаваме с една любопитна тема, затваряме за днес темата за вчерашната среща на върха. Европейски съюз, Западни Балкани, след като направихме обстоен анализ в първия час на предаването. В следващите минути обаче ще говорим за нещо съвсем различно, за магия, за книги, за вдъхновение с писателя Мартин Колев. Здравейте! Здравейте! Той е тук по повод издаването на Софийски магиосници в сърцето на Странджа. Това е втората част на Софийски магиосници. Нека я покажем на камерата и веднага да ми кажете какво ви накара да продължите проекта си. Предполагам големия успех. Ами да, от една страна беше големия успех. От друга, желанието на читателите на първата част да има продължение. И от трета, факта, че всъщност докато пишах първата, вече започнаха някакви допълнителни истории така да хвърлят мрежи наоколо и започнаха да работят двигателите в главата. Какво повече виждаме, какво повече ще прочетем във втората част на Софийски магиосници и защо в сърцето на Странджа? Ще прочетем повече за някои тайни кътчета на магическа София, които все още не съществуваха или не бяха разкрити в първата част. И ще видим всъщност, че освен магическа София и магическа България, картата се разгръща, а е в сърцето на Странджа, защото миналата година, покрай първата част, Софийски магиосници, постоянно питаха защо не бургаски, понеже съм от Бургас. И аз се зачудих как мога да съчетая двете си самоличности. И стигнахме до Странджа, до едно село, където съм израснал като малък. Там ли се е развива по-голямата част от действието, защото все пак и Софийски магиосници или героите прелитат? По-скоро половината от действието горе-долу се развива там. Софийските магиосници се озовават по един по неочакван, по очакван за читателите на първата част начин. И изведнъж идват караконжолите, нестинарките, един змей и така нататък. Напоследък, между другото, много се говори, има различни инициативи, свързани с българския фолклор, с шевиците, с обичаите, да, с митологията. Има ли и вашата идея нещо, по някакъв начин свързана ли е с това разгръщане на фолклора на една нова основа в съвремието ни или от друго място дойде идеята за написване на Софийски магиосници? От една страна има стремеж към такова разгръщане, от друга просто исках да се върна към детството си в Странджа, към нестинарските ритуали, панагирите, които се правят там, понеже те са много зрелищни, много автентични и от една страна желание за връщане към фолклора, от друга за връщане към детството. Може би на едно ниво всъщност двете се припокриват. Това става много модерно сред младите хора днес. Да, което е много хубаво. Така е, да. Всъщност, какъв е жанрът, с който вие сами определяте вашата книга? Първата Софийски магиосници беше определена като градско фентази, тъй като тази... Планинско фентази или как? Градско-селско фентази. Градско-селско фентази. Може да се нарече. Добре, фентази като че ли е най-любимия жанр, особено на подрастващите в последните години, както в световен мащаб, така и в България. Защо? Непременно ли децата и така по-младите читатели се нуждаят от един паралелен свят, чрез който да избягат от реалността в книгите? Мисля, че винаги някаква вариация на фантастичната литература е занимавала умовете и сърцата на младите. Аз, когато израствах, си спомням как четях от Библиотека Галактика фантастичните книжки. И от една страна, да, вероятно това е някакво бягство, желание за разгръщане и подхранване на въображението. От друга страна, всъщност, то е просто различен, по-приказен и детски опит да успееш да асимилираш света, който те заобикаля, да се справиш с него. Така че, може би наистина е бягство, но не само и крайно в негативен аспект, според мен. За деца или за възрастни е вашата книга, всъщност? За деца и за възрастни. За младите по душа. Всеки може да избяга от реалността. Случвало ли ви се някой да се обажда или да ви пише с отзиви за опити за разкриване на тайни места в София, например? Да. Има някои читатели, които главно пишат по социалните мрежи и споделят свои... Какво търсят?
в столицата ни? Ами, търсят тайните магически кътчета, които ми се струват като вход към друго измерение. Всъщност, София е един много така атрактивен и колоритен град в това отношение, защото може едновременно да си в някакъв много мрачен свят на караконджоли и в някакъв много вълшебен. Пълен с стари сгради, интересни места, където са се родили, творили велики исторически личности. И има голяма база за вдъхновение. Не само в София, но и в страната. Правите ли паралели с съвременността по някакъв начин, с реални персонажи, наши съвременици? Да. В общи линии действието в романите се развива в една паралелна съвременна реалност. Така че има паралели с реалността, в която живеем, с личности, бих казал, не толкова, ако има само бегли, завуалирани, защото историята не е такава, в която да предлага, да речем, твърде политически, социални коментари. Но все пак има такъв оттенък. Да, защото иначе би било наистина бягство. Това е просто друг фокус, друга гледна точка. От която да какъв? Видиш. Какви бяха така отзивите след първата книга и какво очаквате сега, кога ще е официалното представяне? Малко повече ни разкажете за Софийски магиосници, втора част. Ами, отзивите бяха много. Тя беше неочакван успех, продължава да се допечатва. Голяма част от тях са положителни, друга част не толкова, но това е нормално. Представянето официално беше миналата седмица, когато излезе книгата. Или преди две. В момента малко покрай публикуването нещата доста не се сливат. Но те първа се надявам да мога да посетя други градове и да я представя и там. Кои са авторите, от които вие самият се учите? Ами, честно казано, се уча от всички автори, които чета или съм чел. От някой заради занаята и умението, при други заради липсата. Много интересно, човек, който е написал Софийски магиосници, какъв жар чете самият той? Самият вие какви книги четете? Какви книги предпочитате? Всякакви. Обичам жанрова литература. Не само фентази. Не, в никакъв случай. Обичам и научна, психологическа. Аз съм завършил психология, така че това е изкривяване академично. В общи линии гледам да чета добри книги, независимо от жанра. Какво планирате в бъдеще? Още книги? Може би трета част на Софийски магиосници? Да. Когато излезе втората, още в първите дни, първите най-върли читатели и фенове вече питаха кога ще излезе третата, понеже тя завършва по един такъв начин, че да си зададеш този въпрос. Иначе в момента се занимавам с първата ми постановка, Круасан, която спечели конкурса на Театър 199, ще бъде поставена там скоро. И да, много книги се въртят до главата ми и се чудя на къде да подходя. Чудесно, пожелаваме успех. Софийски магиосници в сърцето на Странджа. Обещавате, че скоро ще има обиколка из страната, където също книгата може да бъде представена. О, да. Благодаря. Писателят Мартин Колев беше мой гост. Сега Европа сутрин продължава. Останете с нас.